Τι σε βράχνει. Dobro došao. Koliko se meni sad ono ekre? 100. Ošte 100, 300. 300. Jedin ki ček za ekre. В момента неговият джип аз карам.
да знаеш. Джипа е в мене вече. Негови е. Хайде, оркестра. За семейството на Лепита! Кажи какво, как се казваш? Седанът Айлисинде. Тропетите. Ha!
Rumen orkestralından espri. Живи и здрави. Ки чека до мај.
Sol diye sol orkestra. Евро от семейството на Еро. На семейството на Бойо 100 евро. Живи и здрави. Роска. Семейството 100 евро. Следващия. Да са живи и здрави! От Навието и Шопи 100 евро от семейството. Да са живи и здрави! Има ли? Хайде, оркестра, един кичек! Thank you.
от името на Герджика и Шарай. Канени всички приятели и познати и роднини на 30 април Франкфурт на Майн Дишанду и Рия Ферешожо Еркис Вуйорсу. Ако са забравени някои канени, непоканени, забравени, всички те заповядат. Ирхам Гилери. Айде Ирхам. Абсолютно се я попал. От Ирхам и негото семейство. 150 евро. Нещо за Гибека. Може ли? Thank you.
150 евро. Моля. Oh,
Eentje voor 4 miljoen, weet je aan me? Ze zegt ze gewoon, Jill, wat ben je met z'n baasje? Kijk. Otter is hij pas 250 euro. In een goede zin. Kijk, ik heb Janem met hem. Hadi Janem, hadi Janem, hadi Janem, hadi Janem. Očekao 50 euro, če se mjesto tom. I od dvata mu sina po 100. Opšto od se mjesto to 250 euro. Živi i zdravi! Od mučkata. Od същото се мисло. Още 100 евро. Двама брата и един баща. Айде оркестъра! Йорго!
От намотрика на семейството 200 евро. Живи и здрави. Кичек оркестъра. Thank you.
150 евро од Найрун семејството. Чекаме. Живи здрави. За викача пет, за оркестара също пет, за оркестара. Кажи какъв кичек искаш? А? Са? Калем гайде. Маци. Калем гайде. Yeah.
DJ. Vesta euro od IT. От нужди семейството 200 Ошгин, семейството 200 евро. Да са живи и здрави. 5 евро за викача. Да продължава същата мелодия. Thank you.
момчето с големия синджер. Гашалтън. Много се извинявам. Още не са преключени. Извинявам се и от тях. Специално за арката. Омърташки бати! Тодор Сол! Семейство от комшията на дявола.